заедно, за да почетем 3 март. Ден на българската свобода, съдбовен вододел, който пробуди жаждата за живот на потъпкатилното ни мъжки на огнище и предопредели раждането на нова България. Да поменем историческият подвиг и саможертвата на българските ополченци и на войните от всички народности, от армията на руския император Александър II, които сложиха край на 5-вековното османско име. Да продължим да устояваме свободата на нашата съвест, независимостта на нашите действия, достоинството и честта на отечеството. Вече да слава на героите! Да живее България!